Отваряш очи за първи път, но не виждаш нищо. Не защото си дезориентиран, това би имало смисъл, а защото единственият източник на светлина в стаята е умираща свещ въгъла, трепереща, сякаш и тя не искаше да е там. Добре дошъл в раждането си през средновековието. Няма бяла стая, усмихнати лекари или някой, който да казва честито. Това, което имаш, е уморена акушерка, треперещи ръце и стая, толкова студена, че първото ти вдишване вече се усеща като битка срещу времето. Ако оцелееш през първата нощ, вече ще си победил първия си средновековен шеф. Акушерката, която е видяла повече смъртни случаи, отколкото раждания, те преглежда с клиничната бързина на човек, който просто иска да си довърши смяната. Тя оглежда гърдите ти, дишането ти, тена ти. Ако нещо ти се стори странно, вероятно няма да се опита да те спаси. Не от злоба. Просто в онзи свят бебетата бяха като партиди семена. Не всички покълват и никой не си губи времето да оплаква тези, които не покълват. Това е особено лошо за теб, тъй като шансът ти да умреш преди 3 годишна възраст е почти 30%, но ти все още не знаеш нищо от това. Твърде си заета да се опитваш да дишаш въздух, който мирише на сено, пот и ефтини свещи. Майка ти, изтощена, дори няма сили да се усмихне. Раждането продължи часове, без упойка, без почивка, без никаква представа за хигиена. Знаете ли онази красива идея за чудото на живота? Забравете я. Тук е по-скоро ситуация. Кой успява да не умре пръв? Ако развие послеродова треска, може да умре след няколко дни. И ако това се случи, вероятно и вие ще умрете. Проверката дали майка ти е все още жива се е превърнала в част от оцеляването ти. Това е така, защото в този свят кърмата не е просто препоръчителна, тя е задължителна. Представете си късмета, от който се нуждаете, за да оцелее майка ти и за да оцелеете и вие. Междувременно сте увити в груб плат, който повече сърби, отколкото предпазва. Няма такова нещо като сладки бебешки дрежки. Има само каквото е било налично. Ако е студено, а почти винаги е, този плат служи за да ви предпази от смърт от хипотермия. Но може да е пълен и с бълхи, въшки и други средновековни сътрудници, които ще ви съпътстват в продължение на много години. Те са на практика част от семейството. Голямо семейство, може да се каже. Къщата, в която си роден, е малка, влажна и тъмна. Таванът е нисък, стените са направени от старо дърво. И ако можеше да виждаш добре, щяхте да видите паяжини във всеки ъгъл. Дим от камината нахлува в стаята, защото истинският комин все още не е добре установена концепция. Така че, освен всичко друго, дишаш сажди. И не се притеснявай, това само ще помогне на средновековните ти дробове да започнат да се подготвят рано за това, което предстои – мръсен въздух, болести и дълги зимни нощи, които изглеждат като божествено наказание. Навън селото е тихо, но не в романтичен смисъл. Тихо е, защото повечето хора си лягат рано или просто защото няма много какво да се прави, когато няма електричество, няма книги, няма забавления. И няма да имате нито една от тези привилегии в продължение на много години, може би никога. Вашата съдба е да работите от ранна възраст, дори ако тази ранна възраст означава 5 или 6 години. Но това няма значение сега, защото първо трябва да преживеете следващите 12 месеца, което вече би било подвиг, достоен за епична песен. В първия си ден от живота си вече си изложен на всичко, което средновековният свят може да предложи. Микроби, студ, мръсотия и толкова висока детска смъртност, че ако това беше видеоигра, никой не би избрал да играе в режим реален живот. Все още нямаш име. То ще дойде само ако оцелееш достатъчно дълго, за да може семейството ти да се привърже. И това не е странно. Да наречеш нещо, което може да умре преди следващата зима, би било ненужен емоционален удар. Така че, за сега, ти си просто ти. Безименно бебе, което се опитва да премине най-големия урок в човешката история. Първите няколко месеца от живота ти са катастрофална комбинация от импровизация, мръсотия и късмет. Майка ти се опитва да се грижи за теб с малкото, което има, но самата тя е крехка. Всяко нейно кашляне кара семейството й да се замисли за секунда, защото всички знаят какво може да означава. Ако тя умре, ще бъдеш даден на единствената възможна алтернатива – дойка от селото. И преди да си помислиш, че това подобрява положението ти, не е така. Тя кърми още 3 бебета и вече е по-възрастна, отколкото здравето й препоръчва.
Така че растежът ти зависи от биологичен списък на чакащите. Ако плачеш много, не е твоя вината, просто млякото не идва. Започвате да взаимодействате с обкръжението си и всичко, до което се докосвате, е грубо, студено или опасно. Подът е от отъпкана пръст, а цялата къща изглежда като смесица от обор и импровизиран подслон. Мравки се роят близо до набързо направената ви груба дървена креваче. Преобладаващата миризма е комбинация от дим, пот, животни и слаб аромат на «това не би трябвало да расте там». Този вид миризма никога не изчезва, просто свиквате с нея. В средновековието няма такова нещо като основно почистване. Има само по-малко мръсно от вчера. Зимата идва, носейки със себе си най-лошата заплаха от детството ви – студа. Къщата не ви държи топли. Семейството ви няма достатъчно дрехи, а камината само ви държи живи, никога истински комфортно. Всяка мразовита нощ сте на една настинка разстояние от смъртта. И помнете, няма антибиотици. Всяка треска е игра на руска рулетка, която никой не иска да играе, но всички са принудени. Майка ви, отчаяна за вашето оцеляване, ви държи залепени за тялото си, когато може. Това е единственият средновековен отоплител, който съществува. С напредването на възрастта, а напредването на възрастта тук означава достигане на 1 година. Семейството ви започва да вярва, че може би, само може би ще оцелеете, но това не означава, че животът ви става по-лесен. Сега сте изложени на външния свят, който е дори по-жесток от тясната къща, в която сте родени. Селото има кални улици, животни, които се разхождат свободно, шумни пазари и хора, носещи тежестта на глада и болестите на плещите си. Вие сте просто още един малък човек, който се опитва да не бъде стъпкан от кон. Диетата ти също не помага много. Няма питателна бебешка храна, витамини или специални грижи. Ядеш каквото имаш – рядка каша, стар хляб, остатъци от зеленчуци, които са успели да оцелеят в условията на стихиите. Месо – само при много специални поводи, което може да не се случи през цялото ти детство. Средновековната ти диета е бедна, повтаряща се и пълна с микроби, но това ще укрепи имунната ти система. Проблемът е да оцелееш достатъчно дълго, за да се случи това. На 3 годишна възраст си достатъчно голям, за да разбереш, че светът не се върти около теб и че всъщност дори не забелязва съществуването ти. С малките деца се отнасят по-скоро като с малки възрастни. От тях се очаква да се учат бързо, винаги да се подчиняват и никога да не са в тежест. Ако плачеш твърде много, може да те оставят навън, да се охладиш. Това означава да ти е студено и да си близо до свободни животни. Ако днес това ти се струва като пренебрегване, тогава беше просто вторник. Когато навършиш 5 години, животът ти прави коренна промяна. Започваш да работиш. Да, да работиш. Детството, каквото го познаваме днес, не съществува. Помагаш на полето, носиш вода, събираш дърва за огрев, храниш животни и вършиш дребни домакински задължения. А какво ще стане, ако се нараниш? Случва се. Порязване се инфектира, дръскотина се превръща в сериозен проблем, падането може да бъде фатално. Всяка малка грешка може да се превърне в катастрофа, но никой няма да те наблюдава през цялото време. Няма време, сили или ресурси за това. Образованието ви няма да бъде в ярко осветени класни стаи с обучени учители и графици. По-голямата част от средновековното население е неграмотно и вероятно и вие ще бъдете. Единственото училище, което имате, е ежедневното оцеляване. Най-много ще научите няколко молитви, основни инструкции и устни истории, предавани през поколенията. Свещениците притежават знанията, а вие притежавате самите основи на селския живот. Но това е достатъчно за обществото от онова време. Ако можехте да четете, щяха да ви смятат почти за магьосник. През цялото детство започваш да виждаш и разбираш една ужасна истина. Смъртта винаги е на лице. Деца умират, възрастни умират, възрастните почти не съществуват. Дълъг живот през средновековието е означавал достигане на 40 години. Това кара хората да имат съвсем различно отношение към времето. Детството им е кратко, юношеството им е кратко и целият им живот е поредица от работа, зими, реколти, болести и молитви. Те се молят за дъжд, за храна, за защита и за оцеляване. С навлизането в предюношеска възраст нещо се променя. И не към по-добро. Започваш да разбираш ролята си в обществото. Няма избор, няма мечти, няма свобода.
ще бъдеш това, което е семейството ти. Ако семейството ти е селско, ще обработваш земята. Ако си крепостен на феодален господар, ще продължиш да служиш. Социалната мобилност е практически несъществуваща и всеки опит за напредване в живота може да се разглежда като дързост, грях или дори предателство. Светът е скован, студен и дълбоко неравен, а ти си вкапан в него от раждането си, като малко зъбно колело в много стара машина. Работата се засилва. Вече не е просто носене на вода или събиране на дърва за огрев, сега наистина участвате в земеделския процес. Засаждате, жанете, торите, копаете, бутате и дърпате. Всеки сезон има специфична функция и всяка грешка може да съсипе реколтата за цялата година. Физическото натоварване от работата кара тялото ви да боли постоянно и едва имате време за почивка. Сънят е привилегия, която студът, работата и нощният шум често не позволяват. Спането за възстановяване на енергията е модерна концепция. За вас това е по-скоро като припадък от изтощение. И все пак най-големият ви враг не е работата, а болестта. Всяка кашлица може да се превърне в пневмония. Всяко порязване може да стане гангренозно. Всяка треска може да бъде предупреждение, че краят е близо. Насилието съществува, разбира се, но най-честата смърт през средновековието не идва от мечове, тя идва от микроби. Не ги виждате, не ги разбирате, но те са навсякъде. В мръсната вода, която пиете, в лошо консервираната храна, в животните, с които споделяте дома си и дори в ръцете на хората, които се грижат за вас. Ако сте живи досега, това е почти статистическо чудо. Религията доминира във всеки аспект от живота ви и това дълбоко оформя вашия мироглед. Вие не разбирате науката, тя е все още в начален стадий и е ограничена до няколко далечни учени. Това, което разбирате, е, че всичко добро идва от Бог, а всичко лошо идва като божествено наказание. Страхът ви не е само от смъртта, но и от това, което идва след нея. Израствате, слушайки за ада, греховете, вечните наказания и дебнещите демони. И тъй като всичко около вас изглежда като постоянно изпитание, има смисъл да вярвате, че светът е просто една велика сцена преди страшния съд и не можем да пренебрегнем фактора насилие. Дори и да не живеете сред битки и нашествия, което може да се случи в зависимост от региона, ежедневното насилие все още съществува. Боеве, физически наказания, публични екзекуции и местни конфликти са част от рутината. Да видите някой обесен или бит на обществен площад не е зрелище, а нормално. Децата се научават рано, че поставянето под въпрос на авторитетите е опасно и че оспорването на системата не води до промяна. То води до наказание. Болката е постоянен и най-често мълчалив учител. Когато навлезеш в юношеска възраст, осъзнаваш, че животът ти е практически вече начертан. На 12 или 13 години вече се смяташ за потенциален възрастен. Можеш да работиш като възрастен, да страдаш като възрастен, да бъдеш наказан като възрастен, но не е задължително да бъдеш уважаван като такъв. Ако си роден мъж, ще очакват от теб да си силен, ако си роден жена, ще очакват да бъдеш майка. И двете очаквания са изключително тежки. Идеята за откриване на това кой си не съществува. Ти си това, което изисква твоята роля. Нищо повече. Гладът е друг постоянен призрак. Дори в добри години никога няма достатъчно храна. В лоши години цялото село страда и усещате въздействието директно в стомаха си. Храненето с по-малко от необходимото става рутина и тялото свиква с един вид постоянна умора. Когато реколтата е лоша, хората се отчаиват. Животните изчезват мистериозно и не защото са избягали. Колективното оцеляване изисква трудни решения и никой не говори за това след това. Но наистина бруталната част от живота през средновековието е осъзнаването, че нямаш контрол над нищо. Нито над времето, нито над работата, нито над храната, дори не над собственото си здраве. Средновековният живот е непрекъсната игра на късмета и винаги си на един инцидент, една болест или една лоша зима разстояние от това да загубиш всичко. Продължителността на живота е толкова ниска, че празнуването на рождени дни е безсмислено. Хората празнуват реколтата, те празнуват дъжда, те празнуват оцеляването през зимата. Ако успеете да навършите 20 години, поздравления, вече сте над средното ниво. Но това не означава, че животът ви ще бъде дълъг. Тялото ви, макар и младо,
вече носи белезите на десетилетия ранно раждане, лошо хранене, постоянно излагане на студ и повтарящи се заболявания. Твърде млади сте, за да сте толкова стари, но това не е необичайно. През средновековието, младостта и умората вървяха ръка за ръка. И когато най-накрая погледнеш назад и се опиташ да разбереш какъв е бил животът ти досега, осъзнаваш, че всичко, което си преживял, от първия си дъх в тъмна стая до последната ти страдалческа зима, е било поредица от екстремни предизвикателства, за които никога не си искал. Защото раждането през средновековието не е било привилегия или романтично приключение. То е било присъда, ежедневна битка срещу смъртта, мизерията, невежеството и студа. Битка, която повечето не са спечелили. Така че, следващия път, когато си представите, че живеете в замък, носите средновековни дрехи или присъствате на празничен банкет, запомнете една проста истина. Средновековието е красиво само във филмите. В реалния живот беше ужасно.